Да, ще е много забавно се отозвах, как отива при някой непознат човек и му казва: ей, можем да поръчам твоите храна? Тук е много хубаво, че не се вижда нищо. Ще едим? Правя YouTube видео и малко странничко сега ще прозвуча, ама може ли да си поръчам каквото последният човек се е поръчал? Връщам се. Имаш ли си приятелка? Какво става, колеги и колешки? Не, каубой. Не, дракон. Много работа съм ми казвал. Както и да е. Днес има някакъв нов тренд в YouTube. Да оставиш човека пред теб от някой от ресторантите за бързо хранене. Не знам как се наричат на български драйв-тру. Оставяш човека пред теб да поръча храната, която ти ще ядеш. Което ми е малко странно, защото аз съм човек, който яде точно 7 храни. И този чалендж, този тренд за мен ще бъде доста труден. Защото просто на мен любимите ми бързи храни, бързи ресторанти за хранене са Burger King. В моя град нямаме Burger King. Имаме KFC, имаме McDonald's, които също много харесвам. И много харесвам Junior. Обаче, понеже съм на диета, режим, абе, днеска мога да ям. Обаче няма само да снимам това видео, защото да, ще е много забавно се отозвах, как отива при някой непознат човек и му казва: ей, може ли да поръчам твоите храна? Daddy, chill. Да, ще бъде много забавно. Затова смятам в това видео да комбинирам и Q&A, въпроси и отговори. И затова в Инстаграм бях написал да ми питате въпроси. И доста от вас питаха въпроси, някои от въпросите бяха доста лични. Why are you running? Но, хей, щом се интересувате, ще ги отговоря на всички въпроси, но това ще е след като взема храната. Така че, ще е хубаво с облика. НАНИ? ОМАЕ ВА МОУ СИНДЕЙРУ. Тук е много хубаво, че не се вижда нищо. Тук, това ми е сака. И горница, тези дай си мисли, че не съм подреден. Аз не подреден. Така, въпросът е днес какво да се сложим. Така че добре дошли на Outfit of the Day. Чакай. Outfit of the Day. OOTD. Не. Outfit of the Day. OOTD. Моля ва, аксепнете ма в Beauty Guru Community-то. Моля ва. С тюли да съм. Вънка ще бъде. Какво да се сложа? Лицо, ще е хубаво да се сложа тениска, да. Обичайното, бяла тениска. Аз затова щях даже да говоря, защото много пъти, не знам дали сте като мене, но много пъти си викам: о, сега ще сложа нещо ново. Ще го използвам това нещо, което толкова много исках да си го купя и няма да го сложа само веднъж и всеки път така става, че го слагам само веднъж и винаги си отивам към белите тениски и към дънките. И това е. Обаче, днес няма да е така. Смятам да сложа нещо, което на мен лично много ми харесва. Не знам вие как с траксуитовите или на български екип. Защо да ми дойде първо на ум на английски думата, отколкото на български? Както и да е. Никой не иска да гледа това, така че... Да. Принцип, на мен талията ми е супер малката, което не е много готино, защото винаги трябва да носа хикселки, обаче те хикселките са за талии малко доста. Всъщност сега ще ви покажа колко е за талията. Винаги се боря с долниците, билото от дънките и така нататък. Винаги избирам по-големи номера, обаче талиите винаги трябва да са най-малките. В смисъл, аз съм много странен спрямо физиката. Слагаме си Adidas Abatio и... отиваме да ядем. Мисъл, не знам ви как с екипи, обаче аз обожавам екипи. Мисъл, харесвам дънките, харесвам ризи и така нататък, обаче ако имам някой по-така режерен ден, режерен, опитах се да кажа думата с Р, правилно Р, Пр. Да. Просто имам дефект и някой от вас ми казва: беше много хубаво, Р, казваш много хубаво. Така ли? Подиграват се на хората, които не могат да казват Р, бе? Щупих ли? Така че, да, не се подиграех на хората, които не могат да казват Р. Ето, казал май. Па!
Добре, айде хвам да едем. Между другото, какво ще кажете за новия ми стил на влогване, смисъл? Така няма ли да е по-интересно за всички? Или не? Или тот, смисъл това, какво ще ми е оправданието? А, не брат, това ми е ланеца, смисъл. Окей, отиваме да едем. Ще едим. Отиваме на Макдоналдс. Така, въпросът в момента е следния. Тренда в момента. Колана, хора, колана. Не забравяйте колана. Колана, хора, колана. Не забравяйте колана. Стей. Вижте какъв съм примерен. В момента тренда е следния. Оставяш човека пред теб да реши какво ти ще ядеш. Тоест, буквално ние трябва да изчакаме някого, да видим какво ще яде. Или, понеже ако чакаме доста, да... Буквално да накарам тия хората на рецепцията да ми кажат каква е последната поръчка. Така че... Смятам това да направим. Ще изчакаме 5 минути, ако няма хора, ама на Макдоналдс винаги има хора. Силно се надявам този човек пред нас да е поръчал повече храна, защото ако някой ми е поръчал сладолетчи и картофки, малко трудно ще се наям. Понеже няма никой, както виждам, ще кажа на жената на рецепцията просто да... И това много го мразя. Ау, много го мразя ти нещо. Така, взехме си билетчето. Сега, само снимай. Реакция. Здрасти. Правя YouTube видео. И малко странничко сега ще прозвуча, ама може ли да си поръчам каквото последния човек се е поръчал? Два макдоста и малки ябълкосот. Добре, това е. Два мактоста и ябълко сот. Кой да ф*** яде това нещо по обяд? 6.40. Заповядай. Да, 4.40. Никакви сутинки нямам. А, мактоста? Някой на диета ли? На режим ли? Да. Благодаря. Кога ще можем да огледаме? Ами това е петък. Чао, лек ден. Май два мактоста. Два тоста и... Няма да се виждате, спокойно. Там има снимайте. Няма. Не, е, добре, хубаво. Ей, така ще стана. Ей. Само не ма снимайте. Бо... Мега грубото. Предната жена. Моля? Как е живота? Бива. При тебе? Това си YouTube ли? Да. Така ли? Канал? Зарко Раев. Зарко ли? Бе, аз съм капиштувал. Честно ли? И кой е кефетата ви? Да, бе. Ела, кажеш здрасти на камерата. Как се казваш? Тео се казва. Тео. Шаут-аут на Тео. Колешката не иска да се снима, ама Тео ще спаси ситуацията. Гадай сега, я малко че колешката е малко срамежда. Няма проблем, аз ще я махна от видеото. Thank you, брат. Получавам крампа. Ти какво предпочиташ? Бъргър Кинг, KFC или Макдоналдс? Много благодаря, брат. Кажи на момичето, че няма да я видят, да не се пресня. Чао, лек ден. Чао. Чао. А, вие ли сте? Не, няма проблем. Той човека не си е взел билет. Ма ти, това е много тъпо с тия... Кажи го. Please wait. Please pass through. Окей, батьо. Някой не доучил гейте, няма лошо. Ами, хора, взехме два мактоста. И това е на някой обяда, очевидно. И сокче от ябълка. Ябълка? Да? Това е... Да не забравим колана. Хора, колана е много важно нещо. И е много важно да не карате без ръце. Особено преди пешко на пътика. Кой на обяд яде мактост? Двоето, нали, два мактоста с сокче от ябълка. Кой? Аз си харесвам хамбургерчето, филе офиша и колко си яка... Връщам се! Бъскам се!
Плодове. Кубиш този. Така, добре дошли на Зарко Раев Q&A Макбенг. Оставям човека пред мен да избере какво ще ям. Това са толкова видеа в едно, направо не знам. Но най-важното е, че това е петът с Зарко. Така че добре дошли на петът с Зарко, ако не сте видяли трейлера. Между другото, сметката е 6.40. Мисъл, напълно нормално, но човек, кой яде на обяд? Два. Първи въпрос. От колко време тренираш? Тренирам от 2013-та. Извинявайте за шума. Тренирам от 2000... Говоря за тренировки, докато ям Макдоналдс. Yes! Тренирам... Не, няма говоря с пълността. Тренирам от 2013 декември месец, мисля, че. Или в началото беше на 2014 година. От тогава съм стъпил в фитнес залата. Иначе преди това съм практикувал други спортове. Ако спечелиш 1 милион лева, какво би направил с тях? Топа си. Благодаря. Топ като на Теди Александров епицентър или как? Какво бих направил с 1 милион лева? Първото, което е, не искам да ги печеля. Бих искал да си ги заработя. Голяма част от парите бих дал за благотворителност, другата част бих инвестирал. Сигурно бих помогнал на нашите. Това е. По какъв сплит тренираш? В началото, както казах, 2013-2014 година, тренирах последния сплит. Понеделник гръб, вторник гърди, сряда крака, четвъртък ръце, петък раунд. Обаче, вече това го промених и е следното. Понеделник крака, вторник гръб, сряда рамена, четвъртък ръце и гърди в петък. Как си толкова хубав? Май се объркал човек. На колко си? На 20. А как реши да се занимаваш с YouTube? Лично аз гледам YouTube от 2011 година. Малката ми кава да в четките ми показа PewDiePie, Феликс. И от тогава гледам YouTube. Мисля, че от почти тогава да съм се цъкнал телевизора под 10 пъти. От тогава гледам само YouTube. И да отговоря на главния въпрос, как реши да се занимаваш с YouTube? Една от главните ми цели беше, ако сте от тези, които са от самото начало, които ме гледат, просто бях... Сега няма да изпадна в големи обяснения, но все пак бях в такъв етап в моя живот, където всичките ми близки просто ме предаваха, останах сам. Смисъл, нямам толкова много приятели, колкото и тъжно да звучи. Но това е реалността. И просто нямах какво да правя по цял ден и реших да запиша YouTube видео. И спрямо това да запиша YouTube видео, ми беше просто да прекарам време с някого или някого да прекарам време с мен. И затова всичките не ви казвам, че сте ми фенови и така нататък, ви казвам, че сте ми приятели, защото всъщност истинският приятел подкрепя другия човек, независимо какво прави. И просто виждам като приятели хора, които искат да прекарат време с мен. И отделно, ако мога, нали, да правя видеа, които на мен ми харесват, защото аз не харесвам да купирам когото и да било. Нищо, че, нали, казах 3 видеа в това видео, но аз си го правя по мой начин и си го интерпретирам по мой собствен начин. Та накратко, просто искам да мотивирам хората по някакъв начин да сте по-позитивни и да прекарам време с някого, защото съм много самотен. Страшно много ти се радвам, човек, ела. Благодаря, но това не е въпрос. Как реши да започнеш тренираш, което те мотивира да продължаваш? Не бях във форма тогава, сега не че съм в перфектната форма, но все пак съм в някаква форма. Тогава видях трима човека, Джей Кътлер, Рич Пиана и Дуейни Дрок Джонсон. И когато ги видях тези хора, си казах, искам да изглеждам по този начин. И започнах да тренирам. И отделно, още като стъпих в залата, осъзнах, че това ми е моята терапия. Мисля, хората ходят на терапевти, нали, да си говорят така нататък. На мен това си ми е терапията. Като сложа слушалките и като стана сам със себе си моите мисли, на мен това си ми е начинът да си изразходя негативната енергия или просто да се почувствам по-добре или просто да се грижа за тялото си. Имаш ли си приятелка? Не. Имаш ли си приятелка? Не, нямам си. Имаш ли си гадже? Не, нямам си. Колко ти е голяма ръката? Не знам. Не съм намерил от повече от година. Море или планина? И двете. Какъв тип момичета харесваш? Такива, които не изневеряват и имат истински чувства. Как си, колкото и банално да звучи? Как си се представяш след 5 години? Надявам се да съм съществувал някои от моите мечти.
Как поддържаш тялото си толкова добре? В момента не съм много във форма, докато на здраве ям Макдоналдс. Искам да ти кажа, че си уникален, ме радваш като човек и въобще като личност. Благодаря ти, казва човека с пълнота. Съжаляваш ли, че не взе първо място на Мистър София? Би ли се явил на Мистър България или друг такъв конкурс? Абсолютно не. Не съжалявам за нищо. Би ли се явил на Мистър България? Нямам планове за сега. Къде си учил? В икономическа гимназия. Ако имаш филм за теб, кой би искал да изиграе твоята роля? Правя видео. Джейсън Стейтъм, Вин Дизел или Дуейн Дъ Рок Джонсън? Ще има ли още видеа за зодиите? Аз не знам само за моята зодия, че всичко го караме през просото, така че не знам за другите зодии. Харесваш ли някоя момиче? Аз съм на този етап от моят живот, където просто не искам да се доверявам на никой, защото съм се нагледал на толкова буклуци. И ми е просто наистина много ме. Откъде си? От България. Би ли се запознал с фен лично? Ами първо, както казах, не харесвам думата фен, но дойде едно момиче преди 2 месеца, мисля, че. И тя искаше снимка с мен, си направихме снимка, Евгения, помняте. Така че да, бих се запознал, защо не. Не ядеш ли вредни храни понякога? Абсолютно не! Голям сладуш. Абсолютно не! Благодаря. Благодаря. Каква е мечтата ти в момента? Много са. Защо си известен или аз мисля така? Мисля, че си объркала човек. Колко време е била най-дългата ти връзка? Месец? Ще качваш ли видеа, които са свързани с фитнес? Имам такива планове. Мнения по снимки. Защо трябва да се интересувате от мнението на някого? Имаш ли си приятелка? Не. Имаш ли любим филм? Ако да, кой? Продължавай да правиш толкова яки видеа, обичам те. Това са много силни последните две думички, но благодаря ти. Радвам се, че ти харесват видеята. Имаш ли любим филм? Няколко са, всъщност. Не мога да кажа, да имам само един любим филм, но със сигурност номер едно всичките бързи ясни. Много си ги обичам. Колибри, Hummingbird се нарича. Dracula Untold, Godzilla. Уникален филм. Avengers, много ясно. Batman, всичките. Между другото нямам търпение за Жокера. John Wick. Звяр. Звяр се казва филма. Не знам ако го намираш, сложа някъде тук късник. И сигурно си има още, които съм забравил. Коя държава би искал да посетиш? Америка. Много ми липсва. От колко време тренираш? От няколко години. На колко години... Ай, почна се. На колко години прави се първ път? 2018 февруари месец. Какво е Q&A? Въпрос и отговор. От колко време тренираш? От няколко години. От къде си? От България. Как реши да започнеш с YouTube? Отговори. Имаш ли си приятелка? Не, нямам си. Искаш ли приятелка? Искам, но която да има истински чувства. Харесваш ли Britney Spears? Да. На колко си? На 20. Защо се замислих? На колко години си и от кое време се познавате с Рейджи? С Рейджи се познаваме от 270 абоната. Той ми писа и ми каза, че правя много хубави видеа и иска да ми помогне по някакъв начин. И от тогава се познаваме. Какво време трябваше да си пуснеш косата? Много дълго. В смисъл, моята коса не расте толкова бързо. Само отстрани расте бързо, а пък отгоре въобще не расте бързо. Какво мислиш за секса за една вечер? Против съм. Лично мое мнение. Нямам против хората да го правят. Що могат? Окей. Но лично за мен, аз трябва да имам чувства към даденото момиче. Че да имам каквито и да е отношения с нея. Страх ли те от нещо? Страх ме е от едно нещо. Не е смърт и така нататък. И няма да ви говоря как съм страшен или нещо такова. Наистина страх ме от едно нещо и то е това да не си осъществява мечтите. Защото ако трябва да съм честен, не виждам смисъл това да живея. Колкото и странно да звучи. Чел ли си някакви книги? Ако да, кои са ти любими? Чел съм по-малко от 5 книги в живота ми. 4-те споразумения. Какво мислиш за изневерите? Това е едно от най-гнусните и много ми неща. Няма никаква логика. Всеки човек си знае все пак, но лично мое мнение, ако нямаш чувства към някого, или ако не държиш толкова на някого, окей, отивай, прави каквото искаш. Но кажи на този човек да не остане излъган или
да се надява, че си уверен, защото това нещо е гнусно. Би ли участвал във филм или сериал? Да. Имаш ли си приятелка? Не, нямам си приятелка. И това са всичките въпроси. Имаш ли някои въпроса, които са... имаш ли си приятелка? Още не смятам, че разбрахте, че си нямам приятелка. Надявам се да ви е харесал видеото. Ако ви е харесал видеото, абонирайте се, ще се радвам. Ако ви е харесал видеото, също така може да натиснете лайк. По този начин аз разбирам дали наистина ви е харесал видеото спрямо рейтинга. Ако имате някакви други въпросчета, напишете ги долу в коментарите. Отговарям на всеки един в YouTube. Просто в Instagram нямам толкова време. Facebook нямам. Имам само Instagram, Twitter и YouTube. Да, надявам се да ви е харесал видеото. И това е от мен. Peace! Виж ме, виж ли? Няма ви. Как сме? Да. А. Не. Добре. Ей, сега се махам. Айде, ние пречи, аз ще видя така. Добре. Да. Ще едим? Първият път не можах да отворя вратата като хората. Сега отивам на KFC. Защо работи? Защо е по-смотно, нали? Това на 5 км! Не, аз не мога. Това са режи. Ама, доста. Някой на диета ли? На режим ли? Аз сам по 7. Дали даже всичките ми... Правя видео! Кой на обяд яде? А, куче в... Виж, къде кучета? Франц.